Здравейте, Бог 7, аз съм Бу и днес ще играем Сюросам Double демото. Ще е безплатна от Steam, защото знаете, че демотата винаги са безплатни. Само казвам. Да, не си ми бърбарил така. Добре, бе. Сега надея. Това не би, че трябва да го вземем. Ай, стига си ми мърмърва, бе. А те ще умреш, бе. Ясно ли тело е? Куче син. Още не знам как се играе много добре. Хил. О, да, помпа. Fuck you. Кой се отваря сега, бе? Ох. Аре съм йога. Опитах се да направя. Като е някой тъй. Хетрик. Тук има сер Quick Saving. Добре. Сигурно ще трябва да се изкачим нагоре. What the fuck? Схванах кое. И се пак ще дропнем. Не знам защо, но може ми е ти гласа. Ох, то как го пръснах. Аре, тебе, бе. Там помпа наистина върши добра работа. Което е? Който ми се отваря. Ще гушна букета. Опа. Той беше епичен фейл. Мислех си, че това е стъпало, но не. Опа. Айди, пръснах са. Това между другото е първи епизод. Ще използваме мишката. О, да. Взете ми скъпа. И пак стана същия фейл, гоела. Гоела, страшно гоела. И fuck you, man. В двоен шут. Сега. Shoot the bastard! Shoot the bastard! И пак умрях. Така. 3, 2, 1. Shoot the... Това беше фън. 3, 2, 1. Shoot the bastard! На колеса. Като емилчи. Shoot! Това стига, бе. What the fuck, man? Shoot the bastard! Добре, то пък сериозно. Shoot the bastard! О, да. Това се казва да
бъдеш нуб. Точно така. Шут, бастет. Умрях. Ихи. Шут. Офаре стигал е. Вече го схванах. Еми, аз съм си прост, защото скочих. Така. Вие там, боболечки мръсни, и ти мрете. Това е законно. Ако не изпълните мисията, ще бъдете обиди. Не знам защо мога да се дишам в микрофона, защото съм на слушалки с микрофон, нищо лично. What the fuck? What? Какво на мен ли, бе? Ти на мен ли, бе? Ти какво, е? Ти уядеш ли за нещо, бе? Те ме сгазиха. Опа, гранатка. Да. Това е принц в Пърсия. Моят тапта е много пояка от тази тъпча. Нинджо, искаш ли подарък, бе? Камада. И на теб. Ха-ха. Той направо го разкатах. Ти какво е? Ти какво е? Ти какво е? Сега ще го отмъстя. Сега се отмъстя. Да. Скелети черепи, втора част. Да! Добре, аре, стига толкова здрави. Те маймуни сега ще бъдат публично убити. Едната. Какво се кефиш, бе? Какво се кефиш, че ще мреш като нуб? Всъщност то се... Силно казано. Да, жилетка. Jump the crown! Fuck you, hater. Да. Намалил съм нарочно звука, защото се чува все едно, че ще кора. Мале! Взрива опасно. Добре. Така, да продължим. Да, ела, бейби. Кам. Кое пропуснах? Метеороглифци. Ама не мога да се взема оръжието. Не мога да се взема оръжието, motherfucker. Motherfucker. Please heal, please. Да, младите се живот. Пощачи ми.
Ще е яко. Добре. И мисля, че това беше за сега. Чао от мене.